И здравейте всички, това съм аз, Ice King 20 000 и днес ще крадем танкове от военните и затова ще ни трябват пари, за да се използваме, пък аз имам само 3000 и затова сега тактиката ни е с самолет да отидем до военните, но но не можем да го направим преди да сме сигурни, че имаме пари за респаун, да не сме някакви беднячи. Добре, има тук един самолет такъв. Така оставяме си мотора. Има един самолет такъв хубав. Ох, това мобилен тук пречи, навсякъде пречи просто. Не мога да опиша колко пречи това мобилен. Но ще да е готино, ако го нямаше, обаче той иска да го има. Е, тук, така, да. Е, така вече не пречи. Така. Сега, трябва да намерим един бургер. Видим ли бургера? Всичко става добре, но трябва да го видим. Този бургер. Колко гадно. Къде е този бургер? Също гледаме надолу, защото аз познавам района и също ще гледам надолу, ако го видя. Тук някъде. Май е това там. I don't know. Там ли е бургера? На норд ли е? Не е на там. В никакъв случай. В никакъв случай не е на там. Трябва да го намеря един бургер. До него е... Ай, тебе. Май е на тук. Чакайте да снижим малко, защото някой като отидете твърде на високо не ви се виждат. Да снижим малко. Снижаваме и никъде го няма. И почти стигнахме до... Добре, аре, понеже имаме някакви пари. Айде, ще качнем и този път. Да видите все пак за какво искам. За какъв танк става дума. Да открадна. И да, нека го паркираме някъде, където ще е удобно да качнем. В момента едва върви перката. Аре, стоп. Не падай, смотани колелча, значи. Гледайте какви смотани колелча. Добре, все пак дайте да откраднем един такъв хеликоптер, само да не стане лошо, когато... Тук няма хеликоптери. Колко лошо. Ако падна тук и умра, просто... Дайте да ми се направи малко хила. Ако кубли. Добре. Няма нужда да стрелям. Опа. Усещат ме. Душат ме. Край. Това беше. Душат ме. Дано да спрат да ме гонят. Пълъжа, спрете. Спрете да ме гоните. Пълъжа, спрете. Аз съм просто един гангстер. Не го заслужавам. Това е хора. За това се трудихме. Сега го взимаме го. За това се трудихме. Сега, айде. Взимаме го. Искам да го взема. Взимам го. Да. Хе. Сега, кой от кого ще се страхува, мили мои? Хе. Кой от кого ще страхува в момента?
да ви питам, кой от кого ще страхува? Кой от кого ще страхува? Танк не можете да разрушите, защото вие сте слаби, а аз съм силен. И точно за това не може да ме убиете. Защото аз взех танк и съм най-великият човек на света. О, да. О, да. Мале, ихи, колко ли ще го продам? Гледайте какво прави той. О, да. Хи. Колко яко. Хи. Кой сега от кого ще страхува, мили мои? Кой от кой ще страхува, бе? Кой, бе? Абе, танк. Танк в града. Виждали ли сте? Танк в града. Не. Ай, стига. Толкова много ще трудих за този танк, сега ти да ми го пречакаш. Ох, мале. Сега. Бенг. С него. Сега ще го продадем. Трябва да намерим къде е хамбургера. Че някъде тук наближо. Охо! Почваме да събираме разни неща. Айде бе, Хамбург. Къде си? Ох. Как може да е толкова крехък този танк? Край. Нова пари. Край. Борихме се за танк. Успяхме. И съдбата ни го взе, защото сме го откраднали. Но голяма работа, ние ще го направим. Добре, поне разбрахме как се прави по-точно. Оп. Поне разбрахме, хора, как се прави. Поне разбрахме. Значи качате устата на Трихил, криете се, той се спалва по някакъв начин. И го взимате и ги почвате да ги трепете, да ги думкате полицаите. Те почват да се страхуват от вас. Се ги думкаме. Чакайте. Кола, спирам ти на пътя. Не, кола. Кола, ще спра на пътя. Аз ще ти спра на пътя. Кола, аз ще ти спра на пътя. Ето така, пред този господин, пред този така любезен господин. Така, кола, стигам. И да не си посмява да излезеш от тук. Не, да не си посмява. Маршал. За от тук. Така. Айде сега. Така. О, да. За 3 км, за 3 метра го взехме, ама карайте, това е нашото BMW. Него нямаше го губиме толкова ли. Не, ще го загубим за 5 секунди. Сега, важното е да го намериме. Да намериме нещо смешно. О, не! Няма ли нещо смешно за такъв тип кражби? Не, няма нещо смешно за такъв тип кражби. Ами, щом съдбата ти предлага, искаш да го вземеш. Уиху! Ето така. И добре, че колата ни е ниска. Да няма в какво да се спъне нашия самолет. О, да. Сега, единственото, което е, че аз не разбра, защо не намерих това за продажбите. Единственото, което е. Сигурно е някъде на там. Или на там. Не знам. Сега, понеже той е много набрал скорост, тази браточка трябва да снижи още от сега. Защото тази браточка трябва да качне.
Аз съм открил, между другото, идеалното място за качане. Държим го под контрол. Хющам. Държим всичко под контрол. Оп, хющам. Оп, така. Оп, хющам. Така. Държахме всичко под контрол. Така сега само трябва да се обиколим целият този път и сме готови. О, тук ако паднем, колко ни заболя, направо няма 100. Така, тук нещо моли да направим, освен да съберем, да гепеме те $500. Нещо, вътре, не, стани бързо, преди да са те фокусирали. Пофиг. Така, нещо тук, сега. Някакви простоти, нещо тук. Тук може да се скрия, хора. Да, това ще е плана. Значи, така, какво стана? Така, тук ще скрия, докато спрат да ме гонят. What? Is that? The fuck? Я пак? Какво? Какво трябва да значи това? Че тук има полицай, който ме причаква ли? Или пак, че долу има танк? Трябва да вземем нашия танк, който ни се полага, защото сме танкаджи. И ни се полага един танк. Ето, оставате на Трипълн Хил. Криете се тук. Ако не е танка пред вас, тогава трябва да го гепите. Но при нас не стана така. Всички пари пак вижда. Колко тъжно. Скепиме танк. Добре, най-важното е, че един път вече успяхме да го гепиме. Успяхме да видим какво е да карате танк. Беше забавно, докато не го унищожихме. Но сега ни трябва да все пак и малко пари. Трябват ни. Жизнено са ни важни. Добре, значи аз мислям, че този гараж, от който се продаваха разните простотии, беше някъде, не знам къде, значи беше някъде, да ви кажа, тук някъде беше. Да, ето, нещо такова, нали? Добре. Чакайте сега, значи. Не, какво ми се отвори тук? Тука. Опа, значи. Добре, мисля, че беше тук някъде. Ще видим вече там. Колко далече е. Ако знаем, че ще е там, ще е доста по-хубаво. Защото, добре, по този път никога не съм минавал, така че ще ми бъде интересно. Но, ще ми бъде интересно с друг тип кола. Моторен тип кола. И понеже тя върви по същия мой път, аз ще я пречупя. Да! Успяхме ли? Да, ето го гаража. Значи, да запомним точно къде е. Защото ние сме отбелязали. Уау! Значи, запомняме до джито. Там някъде. Добре, сега ще отидем за самолети, които са, ако не ме лъже паметта, от картата, която отворихме преди 2 секунди, че бяха на точно обратната страна. Но дайте да продадем тази кола, защото трябва да продам нещо и да ми дадат някакви пари, защото, както виждате, абсолютно никакви парички нямам. Парички. Това съм го купувал. Не.
Така. Отая! Моля? В никакъв случай. Аз просто тя. Ко ме стреляш? Ко ме стреляш? Ай, ко ме стреляш, бе? Ей! Уей. И с пистак се мога да ви убия. И двамата. И с пистак. Сега и Литъл Джо. Бем. Така. И с пистак ви убих. Защото сте големи отворковци. О, да! О, какво там? Какво там има? О, байк! Дайте си го спалнеме. Той ще е наш. Да си го продадем. Защото когато убиете мъж с куфърче, той ви дропва разни страхотни неща. Не, батка, не там. Добре, дайте все пак да отидем в Дашоп. И да вземеме Олнет. Така, и от ето тук. Чи Deliver. Мой vehicle. О, yes. My vehicle. Не падай, бе. Трябва да си в отлично състояние да те продам. Я да видим колко струваш моето моторче. Моторино, снайпериньо. Да не се бъгнал, защото че показва само тази цена. Или пък преди покажа друга. Не знам. Те да създадем малко газ. Ета кола. Значи трябва ни във всеки случай. Трябва ни. Е така. Спираме пред нея и бързо я гепим, преди шофьора да се усетил, че ще му я гепим. Шофьоре, моята е била нова, щом толкова ще я чиниш, но, има едно но. Тя отива за мен, поради причината, че аз съм мега пъти по-як от теб и аз съм гангстер и затова чакайте първо с пистака да го челнем иония, да не мърда оттам. Не мърдай. Все едно. Мисля, че го чепнахме, доколкото да знае да не се намира в този квартал. Оля. Ама не, какви сте ниски шуми, бе? Съм продал коли за по 20 милиона. Сте ниски шуми просто. Гледайте го, колко е нагло, някакви мега ниските шуми. Значи. Сега, понеже малко ударих, не, добре, айде. Сега, оп, чак, трябва да взема някакъв vehicle. Къде е моя vehicle? Хо. Айде, адере. Сега, дайте да те продадем. Е така. Що че много отворен. И затова, щом минаваш с другите адери на червено, ще продадем. След половин час ще те продадем. Сега още няма да има още половин час от клипа. Добре, последно отиваме до другата част на града за още един опит за танк. Последен опит за танк. Или пък то още колко минути? Правя го доста. Малко дълъг клип. Но нищо, голяма работа. Сега, единствено трябва да наберем толкова голяма скорост, че да сме по-бързи от светлината. И ще стигнем за 5 секунди. Това кола намерихме. Чакайте. Тя по същия ли път? Не ни е на път. Ако ни беше на път, ще да взема с най-голямо удоволствие, но разберете, тя не ни е на път.
О, тук какво има? Най-готиния път, през който съм минавал. Паркингчо. Нямаш нужда от бариери. Защото аз с моя адер за 2000 ще те пробия. Без маниери. Хе. Дрифтове, се отбиеме и да откраднеме, не да откраднем, а да оберем един магазин. Така, спираме таратайката е тук. Така. Първо, да не ги изплашиме. Не, давай си. Значи, първо да не ги изплашиме. Ще сме с прости уморочи. Така. И сега вадиме горе ръчете. Така. Сега ми давай всичките пари. Камера ли има там? Чакай първо камерата ти си. Ще дигнете... Не, няма да викаш полиция. В никакъв случай няма да викаш полиция. Мажно куче такова. Ох, и ти ли? Добре, някои искат да ги убия. Някои нарочно ми се навират пред погледа. Нарочно да ги убия. Аз искам само пари. Аз не искам да ви убивам. Да убивам никой от вас на сила. Просто искам пари. Трябват ми пари. Сега тук са набутали още 1000 кучета. Да, къде сте кучета? То, куче. И още тут там. Дай ми пари, ако имаш. Така. Изправи. Да видим. Бел. Абе. Сега ще... Привя, Абе. Ко правиш? Ако не се беше борил с мен, това няма се получи. Значи убих 1000 хора. И точно толкова кога убих. Не става. Я да му учите. Кучета така. Не става, ти казах повече от един път. Че не става, а ти продължаваш. Бати протака. Сега грабваме бричката и дим да ни няма. Бързо. Така бричката. Поздравявайте нея, не мен. Сега ще продължаваме към желаната ни дестинация. А полицаите спират да ни гонят, защото са големи простачи. Коя ни беше дестинацията? Я дайте, като за край на един такъв клип, да изпълниме една такава мисия. И ще бъде край. Днес няма да има на Clash of Clans. Добре. Айде. Да. Добре. Така. Няма. Не, парашут. О, не. Добре, и с парашут да ги вземе. Пак и добре. О, да. Ring 8 of 10. Абе, батка. What? Какво? Как филмахме на тази мисия? Да. Добре, този път ще се подсигурим.
малко бавно. Но ево нези там всички други си ги взимаме на едро, както се вика, но тези първите сорча някой път. Ето тези вече, само да направим завойчето. Защото искаме да го изпълним с... Вау! Добре, аз не знам тази мисия как може да се изпълни с абсолютно всички звезди. Така, 9, 10 и 10-я. И вау! Колко съм добър! О, да! Плюс 5 секунд. О, колко съм добър! Добре, ровно 2 в 3. Оп. Оп. Не. Оп. Не. Де. Един от... Гадост, мислям фелт. Чай да дърва. Това ще бъде за този клип. И да, до скоро.